Нека дигнем ръка към Господа и кажем: благодаря ти, Боже. В името на Исуса. Аз съм изкупен от властта на Сатана чрез кръвта на Исус и съм преселен в Божието царство. Благодаря ти, Господи. Всяка лъжа в мен да се отмахне в името на Исус. Боже, дай ми откровение. Всичките ми грехове са простени заради Христовата кръв. Христос стана грях за мен на кръста, за да може чрез Него аз да стана Божията правда в Христа Исуса. Благодаря ти, Боже, че си ми простил греховете чрез Исуса Христа и Неговата кръв. Благодаря ти, че ти сега и постоянно ме очистваш от всеки грях и от всяка неправда. Грехът няма власт над мен. Чрез кръвта. Чрез кръвта побеждавам Сатана и побеждавам греха. Днес и завинаги. Благодаря ти. Чрез кръвта на Исус аз съм оправдан и няма да дойде върху мен Божият гняв. Благодаря ти, Боже, за великият адвокат Исус Христос. Кръвта на Исус очиства моята съвест от всеки грях, от мъртви дела, за да мога да служа на Тебе, Боже. А ако има нещо останало, очисти ме напълно сега, чрез святата кръв, от днес и завинаги, за да мога да Ти служа. Чрез кръвта на Исус аз приемам изобилен живот. Чрез кръвта на Исус аз приемам възкресенската сила. Благодаря ти, Боже. Чрез кръвта на Исус приемам вечния живот. Исус Христос е моя живот и моето възкресение. Чрез кръвта на Исус аз имам мир с Тебе, Боже. Ти си моят Яхова Шалом. Ти си моят мир, Исусе. Мир с Бога. Мир с себе си. И мир с братята. Чрез кръвта на Исуса аз съм приближен до Тебе в Твоето присъствие. Мога да вляза чрез святата кръв. Благодаря Ти, Господи. Чрез кръвта на Исус аз съм осветен. От тъмнина съм станал светлина. Отделен съм чрез кръвта от греха, от света и от дявола, за да Ти служа с цялото си сърце. Благодаря Ти, Боже. Чрез кръвта на Исус имам дързост и смелост да вляза в светая светих, в Твоето присъствие. Не чрез моите дела, а чрез Твоята кръв, Исусе. Ти извоюва вечното изкупление. И аз мога да вляза в Божието присъствие чрез Твоята кръв. Благодаря Ти. Чрез кръвта на Исус и дървения кръст аз съм изкупен от проклятието на закона и от всяко проклятие, всяка клетва, чародейства, магии, заклинания, наследствени проклятия
Аз съм изкупен чрез кръвта на Исуса. И в името на Исус сега ги разрушавам. Разрушавам. Въз основа на Божието Слово. Да бъдат разрушени. Всяка верига на Сатана да бъде разрушена в живота ми. В името на Исус. Всеки демон, носиш проклятие, аз ти заповядвам. Ти нямаш право. Кръвта на Исус е срещу тебе. Вън от живота ми. Вън от дома ми. Вън от живота ми. Вън от дома ми. Вън от служението. Вън от бизнеса. Вън от църквата. В името на Исус от Назарет. Нека кажем слава на Бога и да пляскаме на Господа. Халелуя. Чрез кръвта на Исус аз съм изцелен преди 2000 години. В раните на Исус Той взе моите болести върху себе си и те не са вече върху мене. Аз с радост давам на Исус всяка моя болест. Вземи болестите в ръка. Кажи, давам на Исус всяка моя болест, всяка моя немощ, всяко мое робство. В името на Исус сега. Той взе моите болести, Той взе моите немощи, с Неговите рани аз съм изцелен. Благодаря ти, Господи. Нека кажем слава на Исуса. Сложи ръка на болното място. Сложи ръка на болното място и кажи, ей ти болест, ти немощ, ти нямаш законно право. Ти нямаш право да си тука. Аз те отхвърлям с цялото си сърце. Аз приемам изцелението от Исуса с вяра и ти заповядвам, дух на болест, вън от мене. Болестотворен дух, вън от мене. Немощ, вън от мене. Разрушение, вън от мене. Смърт, вън от мене. В името на Исуса нека дигнем ръце и да благодарим на Бога. Кажи, в името на Исус бъди изцелен. В името на Исус бъди изцелен. Говориш на себе си. В името на Исус бъди изцелен. В името на Исус бъди изцелен. Сега в името на Исус имам освобождение от всеки демон. Той няма право. Никой демон няма право в моето тяло. Ти, дяволе, където и да се криеш, вътре в тялото ми, нямаш право. Аз ти заповядвам. Излез, излез, излез и не се връщай вече в мене. Ти, демон, ти нямаш право да си в моите емоции и чувства. Депресия, аз те отхвърлям. Отчаяние, аз те отхвърлям. Всякакви черни мисли, аз ги отхвърлям. Страх, отхвърлям. Отхвърляне вън от мене. Всяко нещо, огорчение, непростителност, гняв, ярост, всичко това да ме напусне в името на Исус Христос от Назарет. Вън, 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 вън. Слава на Бога! Всеки един дух, който се е загнездил в домът ми, или в служението ми, или в бизнеса ми, ти нямаш право. Аз прилагам святата кръв върху себе си, дух, душа и тяло, върху семейството ми, върху всеки един член на семейството, върху децата ми, дух, душа и тяло. Аз прилагам кръвта на Исуса и заповядвам всеки нечист дух, напусни моя дом сега и за винаги. Сега и за винаги. Сега и за винаги. И отивайте в бездната в името на Исуса. Всеки нечист дух да напусне моето служение. Всеки дух на блокаж. Всеки дух на обвинение, осъждение, блокаж е завел всякакви духове, които искат да блокират служението. Ние ги връзваме в името на Исус и заповядваме вън. Всеки дух на питон, който задушава църквата,
да няма духовен живот. Всеки дух на питон, който задушава молитвения живот, ние заповядваме на питона вън от живота ни в името на Исуса. Всяко чародейство е изговорено срещу нас да бъде разрушено. Никакво оръжие, скроено против нас, няма да успее и ние го връзваме и ние разрушаваме думи, клетви, заклинания, всичко срещу нас в името на Исуса, чрез кръвта на Исуса, сега. Халелуя! Нека огъня на Святия Дух, Господи, да дойде върху нас. Искаме Святия Дух и огън. Нека огъня на Святия Дух да изгаря и да изгаря вериги, робство в мощното име на Исус. Разрушава се робството на Сатана на това място в името на Исуса сега. Разрушава се робството на Сатана в името на Исуса. Халелуя! Ние се отричаме от всяка бедност, недоимък, дългове, наследствено проклятие в областта на финансите. В името на Исус. Боже, дай ми мъдрост да управлявам финансите. Боже, дай ми сила да придобивам богатство. Боже, дай ми мъдрост да не върша глупости. Аз се отричам от дългове. Аз се отричам от недоимък и бедност. И в името на Исус това проклятие да се разруши в живота ми, и в дома ми, и в бизнеса ми, и в служението ми. Защото Христос стана беден на кръста, за да се обогатим във всяко отношение. Благодарим Ти, Господи. Моя финансов пробив е заради Твоята кръв. Нека кажем, моя финансов пробив е заради Твоята кръв. Благодаря Ти, че си промислил и за финансите, Господи. Благодаря Ти, че Ти си промислил и за бизнеса. Благодаря Ти, че Ти си промислил и за семейството, за да не сме в мизерия. И сега в името на Исус нека всеки да се моли за пробив. Кажи, Боже, искам пробив. Искам пробив в дома ми. Искам пробив в бизнеса. Искам пробив в служение. Искам пробив в църквата. Пробив чрез кръвта. Пробив чрез кръвта. Пробив чрез кръвта. Всеки блокаж на финансите да бъде разрушен в името на Исус. Всеки блокаж в семейството да бъде разрушен. Всеки блокаж в църквата да бъде разрушен в името на Исус. Всеки блокаж в взаимоотношенията да бъде разрушен в мощното име на Исуса Христа. И най-накрая прилагам кръвта на Исуса за защита върху мен и моя дом, върху горния праг, духът и двата странични прага, тялото и душата ми, на мен и на целия ми дом. Господи, Ти ги опази. Господи, Ти опази семейството на Ной. Ти опази семейството на Лот. Опази моето семейство чрез кръвта на агнето Божие. Аз вярвам в кръвта. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят навсякъде, по всяко време, всичките ни пътища, всеки ден от живота ни. На ръце да ни носят, на ръце да ни дигат, да не ударим в камък ногата си, да не ударим крака си. Никаква болест, никаква немощ, никаква бедност. В името на Исус опази ни от всяко зло. Опази ни от дявола чрез кръвта на Исуса. И сега аз приемам защитата Ти. Вярвам в защитата Ти в името на Исуса Христа. Отдавам Ти славата. Отдавам Ти хвалата за всичко, което правиш. И сега приемам моето чудо. Още сега с вяра приемам моето чудо. Въпреки, че не го виждам. Въпреки, че не го чувствам. Аз го приемам с вяра в святата Ти кръв. В името на Исуса.
И сега Святия Дух и огън да дойдат върху нас в името на Исуса. Нека да пляскаме на Господа. Отдаваме му слава и хвала в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Благодарим ти, Боже. Отдаваме ти слава и хвала. Някои хора са получили вече чудото си. Някои хора вече са получили чудото си. Тези, които са го повярвали, тези, които са го приели. Получил си чудото си. В къщи даже можеш да усетиш какво е станало с тебе. Даже още сега някои могат да се размърдат да видите дали болка да е там или я няма. В името на Исуса Христа отдай му славата. Пипни, ако имаш туморно образование, да видиш дали е там още или го няма. Тук има победа и тържество в името на Исус. И аз бих поканил, ако може хвалението, една бойна песен да изпее тук. Една песен на пробив в името на Исуса. Имаше едно време такива песни, като аз ходя чрез вяра. Нали? Или водените от Божия дух, те са Божи синове. Нали? Имаше някакви бойни, аз не ви знам какво пеете, но нещо така по-атакуващо. Благодарим на Бога. Нека кажем благодаря на Бога. Слава на Исуса! Добре. Бог да ви благослови, приятели. Аз предавам микрофона на пастора. Stay